Със съдействието на Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с футбол. Ако успее да елиминира литовския Жалгирис, родния ни първенец Лудогорец ще срещне победителят от двойката Израел Апоел Бершева и унгарския Хомвед в третия квалификационен кръг на най-престижния турнир Шампионската лига. Във втория по сила турнир Лига Европа, ако Ботев в Пловдив пък успее да преодолее израелския Бейтар Йерусалим, ще срещне португалския Маритимо. А ако Левски пък се справи с Хайдук Сплит, го очаква датския Брьонби. Сега ви предлагаме отзивите след снощните първи срещи на сините и канарчетата. За съжаление загубихме тази среща с един нелеп гол от Дуспа. И се надявам втория мач тук в София да играме още по-добре и да устраним отбора на Хайдук. Шансовете си остават за мен 50-50. Имат предина отбора на Хайдук, но не е толкова голямо, мисля, че може да се справи. 1-0 е така доста неприятен резултат, но ние ще се постараем другата седмица в четвъртък, тоя резултат да го заличим и така да победим отбора на Хайдук с резултат, който ще ни позволи да продължим напред. Адът за привържениците на Левски в Хърватия приключи. Всички фенове на сините, които бяха арестувани от местните власти преди двубоя с Хайдук, са освободени. Това съобщават от посолството ни в Загреб. Припомняме, че привърженици на Левски бяха задържани в Задар заради спречквания с местни фенове, като дори автомобил с българска регистрация бе запален и изгорен. Непосредствено преди футболната среща с нощи пък бяха задържани още 27 българи заради употреба на алкохол, но и те вече са на свобода. Ето какво заяви по темата спортният директор на Левски Даниел Боримиров при пристигането си в България. Имаше провокация абсолютно от всяка страна. Аз мисля, че и вие журналистите бяхте потърпевши горе на трибуната от тях, така че мисля, че ние ще им отговаряме тук в България подобаващо. По темата потърсихме мнението и на легендата на сините Христо Йовов. За съжаление, така в Източна Европа се наблюдава този феномен. Привържениците да бъдат по-агресивни. Надявам се и това ще отмине. Всички държави са минали през годините през такова нещо. Надявам се и това да отмине. И според мен само мога да кажа, че доста хора страдат, независимо дали те са българи или хървати. И доста майки плачат, така че всеки, ако се замисли, е по-добре да оставим всичко да се решава на терена. Българското посолство в Загреб е в постоянен контакт с местните власти и се очаква изясняване на ситуацията с задържания в ареста българин. Имаме добър резултат като за начало, но има още един матч, за който ще мислим от понеделник нататък, тъй като по най-бързия начин трябва да се настроим на вълна местно първенство. Само след два дни играем с отбор на Крим Благоевград и още от днеска започваме да се подготвяме за тази среща. Мисля, че се получи динамичен бой, в който имаше положение пред двете врати. Хубавото е ние, че успяхме да се възползваме от едно от всички положения. Важно е как ще изиграем и как ще се подготвим за втората среща. Мога да гарантирам, че ще направим всичко възможно да елиминираме отбора на Бейтар. Отбелязахме гол на чужд терен и не загубихме, така че мисля, че този гол е доста ценен, но имаме още един матч, който ще е доста тежък, така че ще видим друга седмица. Кое ще бъде ключовото в играта в реванш, според теб, от видяното момента от техния бой? Знаем, че като гости играят много силна контратака, така че мисля, че трябва да наблегнем доста на защитата в този матч, така че имаме така една седмица да се подготвим доста добре. Имаме и да изчистим някои грешки от първия матч, така че мисля, че се подготвим напълно на 100%. Публиката ще помогне? Надявам се. Аз вчера казах, че надявам се колкото може повече хора да дойдат и да подкрепят, защото наистина ще имаме нужда от нашата публика. С два мача днес се открива новото футболно първенство в първата ни професионална лига. В Ловеч Новак Етър приема Локомотив Пловдив без капитана си Мартин Камбуров, който пък напусна тима днес. В Стара Загора малко по-късно е дербито на града между Бероя и Верея. Сега следват и новините от лагера на Черно море.
С група от 16 футболисти наставникът на Черноморе Георги Иванов проведе тренировка на стадион Калиакра в Каварна, която е ще последна преди двобоя срещу новака Филита Витоша Бистрица от първия кръг на новото първенство в първата непрофесионална футболна лига. Срещата е в събота от 18.45, а главен съдия е опитният Станислав Тодоров. Негови асистенти са Мартин Димитров и Станимир Илков. Събитията за двете врати ще следят Станислав Ставров и Валентин Железов, четвъртия рефер е Илиан Капарашев, сирийски наблюдател Мартин Богдев. Стана ясно, че между 21 и 24 юли на стадион Тича ще бъдат направени задължителните 72-часови комплексни изпитвания на новото осветление от енергоразпределително дружество Енергопро. Искането за определение на дати за тестовето е подарено в футболния клуб Черноморе на 7 юли като собственик на партидата. Но от енергоразпределителното дружество се определи като възможно за провеждане на изпитванията дати в края на юли. Това е причината, поради която стадионът не е получил разрешение от БФС да приеме мача между Черноморе и Витоша. При успешно протичане на пробите, Черноморе ще може да приеме собствения си терен Дунав Русе в третия кръг. Новият член на третия ни футболен ешелон ЦСКА 1948 днес представи поредните си две нови попълнения. Това са Костадин Хазуров и Милен Кикарин. Това са Костадин Хазуров и Милен Кикарин, които бяха част от автентичния тим, спечелил купата на България преди година. И двамата бяха доволни от тази развръзка. Първо искам да кажа, че съм много щастлив, така че завръщам за трети път в ЦСКА. И така вече някой ден тренирам с отбора. Правим едно добро впечатление всичко, организацията, тренировките, тренировъчния процес. Приятно съм впечатлен от тренировството ръководство. Както Коце Хазуров се завръща, така бих казал, че и аз се завръщам в ЦСКА. Надявам се заедно с него и Кирил Коцев да помогнем за изпълняване на амбициите на отбора. И обясниха защо са избрали ЦСКА. Еми естествено, щом съм дошъл тук, значи аз съм видял нещо, което ми е харесало. Като проведах разговор с старши треньора, само един разговор ми беше достатъчен да се убедя, че тук е моето място. Аз следя развитието на отбора още от миналата година. Гледал съм и доста мачове, доста добре съм запознат като страничен наблюдател с работата на треньорите. А изпълнителният директор на тима Добрин Гьонов разкри, че селекцията няма да спре до тук. Очакваме най-добрият атакуващ хал в България да се присъедини към нашия отбор. Той много добре знае кой е и е добре дошъл при нас. Стига да вземе това решение. Утре отборът играе контрола с Септември Симитли, който също афишира високи амбиции в югозападната В-група. Преди втория кръг от държавното първенство по плажен футбол, което ще се проведе този уикенд в Шкорпиловци, наставникът на шампионите Симеон Христов и специалният гост на турнира Милен Петков споделиха своите очаквания за кръга. Дългогодишният национал на България Милен Петков ще бъде специален гост на втория кръг от държавното първенство по плажен футбол, което ще се проведе тази събота и неделя в Шкорпиловци. Бившият играч на Добруджа, ЦСКА, гръцкия АЕК и Черноморе ще открие турнира и ще проследи всички двобои през уикенда. Оспорване двобоя очаква и бившият национален селекционер и наставник на шампионите Симеон Христов. Организатор на първенството е комисията по плажен футбол към Българския футболен съюз и община Долни Чифлик. Участници ще бъдат варненските Спартак, Одесус, Вяра, Надежда и Любов и столичния Искър. Те ще играят по системата всеки срещу всеки. Първите три тима в подръжението се класират за суперфинала на преварата, която ще се проведе от 8 до 10 септември във Варна. За морската столица, където ще бъде определен новия шампион, участие вече се осигуриха. Отборът на МВР София, Свети Никола Бургас и футболния клуб Русе, които преди месец играха в първия кръг на държавното първенство. Сега повишаваме оборотите с последните вести преди старта на 13-то издание на Рали Твърдица Елена, което е трети кръг от националния шампионат. То ще продължи до неделя с участието на 25 екипажа, като сред тях има и много солидно варненско присъствие. Сериозна конкуренция очаква варненски екипаж на InnoMotion Racing Станислав Владимиров и Чавдар Събе в предстоящото Рали Твърдица Елена 2017, което е трети кръг от националния шампионат. За първи път колоната няма да има автомобил с задвижване на 4 колела, което гарантира изключително интересна битка за челните места. Общия брой на заявените екипажи е 25. След фаворитите за крайен успех е и друг варненски пилот – Тихомир Стратиев с Peugeot 208 R2. След първите два кръга от шампионата, Станислав Владимиров заема четвърто място в генералното класиране и втори в клас RC3. Ралито Твърдица Елена започва с церемониален старт тази вечер. Същинското състезание стартира в събота след обед с 3 скоростни етапа. В неделния ден пък предстоят 6 скоростни отсечки, които ще определят крайното класиране в 13-то издание над преварата. Рекордният брой състезатели от 13 държави са дали своите заявки за участие в 19-то издание на Международния фестивал по тенис на маса в курортния комплекс Албена, който ще се проведе в края на месец юли.
Роденият българин италиански национал Няго Стоянов потвърди своето участие в 19-то издание на Международния фестивал по тенис на маса в курортния комплекс Албена, който ще бъде с награден фонд от 10 000 лева. Той спечели и турнира през 2014 година. Традиционният открит турнир за мъже и жени ще се проведе от 26 до 30 юли в Черноморския курорт. Преди това пък ще се състои и 10-тия международен фестивал за деца, кадети и юноши. Стоянов е на 30 години и в момента е номер 150 в световната ранглиста и е втора ракета на Италия. Тенисисти от 13 държави са дали заявки за участие в фестивала. Всички най-добри тенисисти ще играят в Албена, начало с държавните първенци Теодор Александров при мъжете и Елица Замфирова при жените. Румъния пък изпраща бе националните си отбори за мъже и жени. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.